Здравейте на всички, аз съм Илбея 3.0 и добре дошли в първи епизод на American Truck Simulator. Така, сега тук, чайте, така, вече направихме се тук да сме мъж в играта, защото се мъже. Иванова 5BG ми ще ми е името, но обаче аз ще го променя и ще го кръстя Илбея 3.0. Let's go! Колко оригинално име! Браво! Браво! Окей, сега се сложим снимката, просто слагаме тази, защото ми се занимават респект на снимки тук. Толкова камион слагаме. Това лого слагаме. И сега си кръстим компанията. Компанията ще се казва Evo BG. Чакай, Nightlight ще се казва. Няма се казва Nightlight, ще се казва... Чакай. Как да са как компанията? Знаем, защо помагайте! Не, Nightlight ще поставя върху майката. Защото не се сеща за друго. Така, добре, създаване. Нека видим. Клавиатура. Видящо ръководство. Избор на начин на управление, естествено, че клавиатура. Избор на вид на скорост, ако ти автоматично, ако сте не разбираш, защото не се занимава. Така, продължаваме напред, завърши ръководството. Сега зареждаме. Така, нека видим в кой град да отидем. В Сан Франциско ще почнем. Need for Speed The Run Vibes. Hell yeah! Окей, искате ли да преминете през обучение? Да, искам да премина през обучение, уважаеми. Ще превозваме резервуар от Сан Франциско до Стоктън и ще получим $1653. Така, добре дошли в American Truck Simulator. Най-накрая имате възможността да се живеете като шофьор на тежко товарен камион. Транспортната ви компания е отворена, но нямате достатъчно пари за камион. За сега ще трябва да работите като наемен шофьор с друга компания, за да спечелите пари. Разбирам, ние сме бедни. Колко яко. Първата ви задача е безопасно да доставите товар от резервуара до депото на клас Лайн Мининг в Стоктън. Вашият работодател ви осигури камион и поема всички разходи за пътуването. Не повреждайте товара и го закарайте на време. Няма пък го закарам на време. Кой ще ми направиш тогава? Не, базикам, става го закарам на време, все пак да получим хубави точки. Играта е демо, защото още не съм си купил. Да. Малко съм беден и нямам пари. Но както и да е. Окей. Натиснете за да си запалите двигател. И запалихме го и нищо... Нищо става, нещо е как, няма да стане нищо е как. Даваме тук Enter, тия са ми наясни. Така. Тук GPS и раути, простоти, всичко ще ми показва сега. Си отправил ледалата. Знам, че имам там GPS, ама ми по-лесно си гледам така мапа. Няма седите сега, ако да направя, просто ти ми е по-лесно на мине. Така, окей. Продължаваме, край на обучението и действаме. Да видим какво ще направим. Дали ще се справим да караме до Стоктън, като е бати пичовете или няма да се справим въобще. Ще разбереме. Така, това резерва, тук малко по-черен път. Не ми харесвам, ама ще трябва да се движим. И да излезем от планета, тук строят нещо по-брат, аз не знам. Палим майката. Така, излизаме на пътя вече официално. Трябва много да внимаваме да ни удряме товара, че кой ще го плаща после не знам. Аз съм разбира това. Знам, че на знак стоп се спирам, аз карам. Взема, че няма правила. Защото се пак симулатор. Така, окей. Окей, ще трябва да минат върдърна. И да спра с Фардако Шеко, ако днеска тръгна. Мерси камион. Така. Окей. Сега чакаме свет на зелено.
Ако не виждате се отваря, пуснете копче 2 просто и... да, и ще се вижда кога става зелено. Така принципно аз правя, защото е по-лесно, да. Сан Франциско, хубаво бе, не е ли как зле положението? Окей, че аз се спрям сега тук отново. Така... Зелено е, продължаваме напред. Бавно и славно. Ние сме един тираджия, който гатяля едва сега почва живота си. И така... Чудя си какво ли се случва с 2.0. Какво става с този човек, дали още кръстосва улиците като уличен състезател? Трябвало. Аз тук ще си карам камионите и аз се занимавам с тези подобни работи. О! Това познато ли ви е? Това място трябва да ви е познато от някаква игра. Много тежко трябва да ви е познато. Защото на мен ми е страшно познато. Напишете долу коментарите на кое място ви е познато. Знам какво ще кажете. Така. О, долу Хъдсън ме вижда. Хъдсън хвърнат колата. На далечината, да, ето. Това ще видим. Да, тя е. Не е тя. Не знам. Бърка се. Не е тя. В далечината ми се... В далечината помисля, че това е Хъдсън хвърната. Не е. Нищо да е. Сега ще караме по големите баирчета на Сан Франциско. Камиона ще се мъчи малко. Нормално. На горнище сме. Дай, набирай. Скоро мога да си купа играта хора и да се правя поредица на нея. По цяло. Да. И още заето, да, ще правя и история за eBay 3.0 и естествено новия екип Nightlight. Почваме пак да ролплейваме тежко. И да, така че не се надявам, че ще се забавлявате страшно много в новия канал на eBay 3.0. Започва забавлението, аз ви казвам. Ще става забавно от всякъде. Дори съм сигурен FPS-а ми се вижда. Живота ако върви с много FPS-а. Така че... наслаждавайте се. Надявам се ме чуете и добре, също така. Нека да не ме чуете, трябва съм се настроил добре работа. Преди това съм се направил, разбира се, както винаги, тест видео. Опа, надвишавам скоростта. Трябва да внимаваме. Остават още 73 мили, докато си скараме доставка къде трябва. Още един час има. Така. Минаваме тук през... някакъв паркинг да мога да спим и някакви работи, но сега няма да спим, защото ще се прецакаме много тежко. И... да. Това трябва да се внимава. Това е между другото ми любимия американски камион. Много е хубав. Лично аз много си го харесвам. Много готин. Не знам каква му беше марката, но забравя съм често казвам марките американските. Трябва да си припомна. И да. Защото ако не ги припомня, лошо. Много лошо. Го, чакай, какво направи го, че се забляк. О, сега тъй като стане... предаме назад. Това беше много тъпо. Това беше адски тъпо, което се случи. Как ще си пропусна обивката по такъв тъп начин, човек? Стига, бе. Това е несериозно, бе. Добре. Добре, какво правиш, бе? Ей! Научи са малко, бе. Заради тебе глоба изядох, бе. Ай, ще се не види. Пак ти олигофрена.
Нямам думи, както и да е. Добре, просто да се завършим доставката, като е бата пича и толкова. Да. Колко е хубаво, когато човек си кара камион. Доста разпускаш тук, приятно. И живота е хубав. Така. Доста много успокоя тази играчка, няма да лъжа днес. С $1320 си, преди малко бях май с 1500. Нищо, че малко така да не удариха по най-тъпия начин. И взехме глоба. Трябва да превишавам скоростта. Че лошо. Оп! Чакайте, че Nokia-та ми звъни, спирам на пауза за малко и ще се чуя. И не ще се чуем, ще дойде след малко, само секунда ми дайте. Уважаеми зрители! Разбрах нещо много лошо. Това беше много тъпко. Това беше адски тъпко, което направих. Това беше адски тъпко, което направих. Ужасно беше. Ужасно беше. Как ти да е, поне минахме. Да. Добре, продължаваме. Разбрах нещо много лошо. Йордан. Нашият приятел. Така добър приятел. И брат ни се обади по Nokia-та и ни каза, че нещо лошо ще станало с 2 точки. А именно, че е катастрофирал. И ще трябва да разбера кой е сторил тази катастрофа и да му еба майката първо. Така че трябва да се желаваме за работа след тази доставка. Камионите малко ще почакат и трябва да почнем да приключенстваме ние като 2.0 в Need for Speed, за да можем да намериме кой направи на салата 2.0. Така че пригответе се, защото шоуто едва сега започва. Остават още 30 мили, докато се остава доставката, да си взема ламбото, дяволото и да стане шоу. Hell fucking yeah. То канал, уважаеми зрители, ще бъде нещо ненормално. Ще стават всякакви нормалщини работи, простоти, така че ще се зачина да се забавлявате. Много, гарантирам ви го това. Гарантирам ви го. И така. О, видяхме Мустанг пред нас. Хубава кола. Окей, интересно. Още 16 минути, докато се оставим на това. Се оставим доставката първо. Да не превишаваме скоростта, защото ще наглобят пак и няма ми хареса въобще. Много малко пари имаме, ама не пречи. Не пречи това нещо. Така че ще събереме доста пари. Вярвайте ми. Започваме скоро време да приключенстваме в Need for Speed и ще станем доста ненормални там, така че време Nightlight и Daylight също да покажат какво са способни. Така че пригответе се за шоу. То много голямо шоу. Така, сега тук си направим малко забоя, даваме левия мигач. Не им дадахме вече. 1 миля остава още, да си оставим той. Всичко ще е точно. За сега карам доста добре, нищо че малко ме удариха и че блъснах няколко конуса. Това да няма въпрос. Важното сме живи зрели. Но да. Като цяло. Окей. Сега тук даваме десен мигач. И завиваме. Бавно. Така. Айде, чудесно сме, оставихме доставката. Даваме Enter. И може да се опитаме да паркираме, да получим 15 точки. Така че нека действаме.
Чайте да видим сега. Тук май трябва да го паркираме, да. Сега тук ще си пусна тази камера, да мога да гледам по-хубаво. Да паркираме хубаво, така. Нагоре, да, бие. Добре, идеално. Добре, бие. Разкачваме. И вече сме готови. Отлично! Пари 1653 долара, опит 177, 15 точки, бонус тук получаваме. И почти сме ниво 1. Много добре се представихме. Аз отивам си взема ламбето. С боем като вятъра сме в момента. За известно време ще е така. Така че... време е да си взема хубавото количка. И... не, всъщност изчакайте. Това е централата на вашата компания. Това е един малък обикновен гараж, може да не е много, но е начало. Искаха да... тук 100% ще искали да кажат, може да не е много, но от сърце. И така, за момента нямате превозни средства, може които паркирате вътре, което е доста тъжно. Защото печелите достатъчно пари изкупите кавион, ще може да се движите свободно и да основете собствен бизнес. Hell yeah! Успех! Благодаря! И наистина ще го постигна този успех. Та така хора, надявам се този епизод да ви харесал на American Truck Simulator за първо видео в този канал. Знам, че името ми не е оригинално, знам. Ама не ми пука, защото този канал ще бъде топ. Ще бъде ненормален и това го вярвам. И ще се постарая да го направя нормален от всякъде. Всичко да е точно и да е забавно и да ме кефи. И да, аз бях Иво Бея, уважаеми зрители. Ще видим следващото видео. А от тогава от мене искам да ви пожелая хубав ден и до нови срещи! Абонирайте се за канала, също така и с кампанката, след един лайк бих се радвал изключително много. Мисля. Аз бях Иво Бея, както отново си казах и ще си видим следващия епизод.